4 реалности, които трябва да разбереш. Първо, гневът е онази част от теб, която те обича най-много. Той знае, когато те третират несправедливо, пренебрегват или не те уважават. Той е сигнал, че трябва да се отдалечиш от място, което не ти носи полза. Второ, всичко, което те дразни, те учи на търпение. Всеки, който те изоставя, те учи как да бъдеш независим. Всичко, което те ядосва, те учи на прошка. Опитай се да гледаш на всичко като на урок, така растеш. Трето, един човек за 2 месеца може да те накара да почувстваш това, което друг не е успял за 2 години. Времето няма значение, но характерът е всичко. Четвърто, приемай хората такива каквито са, но ги поставяй там, където им е мястото. Ти си главният изпълнителен директор на своя живот. Наемай, уволнявай и повишавай съответно. Ако не следваш истинския хъсъл, вероятно никога повече няма да ни видиш. Ако го правиш, поздравления, растеш с всеки изминал ден.